Какво е готино, това е двуосно. Само че той е карал. Гледай колко деца има вътре. Пет ги виждам аз. А, 6, едно отзад. Тех им стана интересно, че ги снимам с камерата. От Патинтер го е купил камиона. Така, това е Национал 12 от Париж за Ленчон, ама ние сега се включихме тук. Слезнахме от Руан, Еврейкс и се включихме са там на кръговото, където снимах това. Така, от тук пътуваме Ленчон, Люман, Анжер. За Анжер съм по принцип. Са до тия са ще спрът, аз пускам по инерция тук и поне има са 70, а радара е на 1 км. Тия са да не намалят, само че ще ми убият инерцията. Съм добра инерция, може да се каже. Ей, как готино свети то. Това е Национал 12, посока Ленчон и така.